वासुदेवाय ओम नमो भगवते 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 वासुदेवाय नारायणं नमस्कृत्य नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जयमुदीरयेत् नष्टप्रयेषु पात्रेषु नित्यं भगवत सेवया भगवत्युत्तम श्लोके भक्तिर्भवति नैष्टिकी श्रीमद्भागवतम् 22-22 संख्येन सर्वभावानां प्रतिलोमानुलोमतमः प्रतिलोमानुलोमतः भावाप्यायावनुध्यायन् मनो यावत् प्रसिद्धति संख्येन чрез аналитично изучаване сарва на всички бхаванам, материални елементи, космически, земни и атомни, пратилома чрез регресивната функция, анулома и прогресивната функция, бхава творение, апьяяо, унищожение, анудхияет, трябва постоянно да наблюдава, мана, ума, ява, докато прасидат и е духовно удовлетворен. Превод. Докато умът на човек е установен в духовното удовлетворение, трябва аналитично да изучава временната природа на всички материални обекти. Космични, земни или атоми. Човек постоянно трябва да наблюдава процеса на творение чрез естествената прогресивна функция и процесът на унищожение чрез регресивната функция. Разбрахте ли? Какъв е аргументът на Кришна? Първо. Докато сме удовлетворени. Не, докато не. Докато умът, докато умът е, не е установен съсредоточен в духовното удовлетворение, тогава, до тогава трябва да изучава природата. Не е установено в духовно удовлетворение, трето изчава аналитично временната природа на всички материални обекти. Космични, земни и атоми. И постоянно трябва да наблюдава нещата как са сътворени чрез анулома, чрез прогресивната функция, как нещата се прогресират, развиват и пратилома, обратния процес на регресивната функция. Нещата се разпадат. Пояснение. Казва се, че каквото възникне, трябва да си отиде. По същия начин Бог Кришна обяснява в Бхагавад Гита 2.27 Джата се хили друво мритю. Друвам джанма мрита се ча. Тасват апарихарие те натвам шочито маркас. Което означава джата ся хи друво мртюр. За това, което се е родил, смъртта е сигурна. И за този, който е умрял, раждането е сигурно. Затова неизбежното извършване на дълга си не трябва да скърбиш. Мано яват прасида ти. Докато човек не е установен, установи съзнанието си на духовно равнище, на съвършено знание. Трябва постоянно да се предпазва от атаките на илюзията, чрез усилено аналитично наблюдение на материалната природа. Материалният ум може да бъде привлечен от секса. Затова, чрез духовна интелигентност, трябва да внимателно да изучава временната природа на собственото си тяло и тялото, което изкуствено е станало обект на материалната му поход. Човек може да приложи този задълбочен анализ към всички материални тела. От фантастично космично тяло на Бог Брама до това на най-незначителният незначителното същество. Незначителната незначителният микроб.
Както преди беше казано от Кришна, този, който е напреднал в Кришна съзнание, спонтанно избягва сетивното наслаждение и постоянно е привлечен в духовна любов в своята връзка с Бог Кришна. Този, който не е достигнал нивото на спонтанно Кришна съзнание, трябва постоянно да остане на штрек, така че да не бъде грубо измамен от материалната енергия на Бог. Не трябва да се остане да бъдем грубо измамени от Майя. Затова трябва да бъдем винаги на штрек. Като наблюдаваме задълбочено, правим анализ на реалността около нас, времената и природа. Затова и често има така описание, много живи описания на материалното тяло. Какво е на повърхността, какво е отвътре и какво всъщност ни привлича. Така историята с течната красота. Течната красота. Си е спомнен, нали? Течната красота не си спомня. Как едно момче се влюбва в младо красиво момиче и предлагал: нека да сме заедно. Тя не искала, но той бил много настоятелен. Му казал: добре, добре, след една седмица. Толкова ли беше много? Или утре. Е, чак утре, утре, за един ден. Няма как да се получи. След една седмица. Ба. И той бил много щастлив. Изпълнил си това желание, след една седмица пристигнал и видял едно много слабо момиче. Пребледнял, изпустелял и до нея имало няколко гърнета. Така покрити. И той казал: търся еди коя си. Тя казала: аз съм. А, не, не си ти. Не може да си ти. Тя изглеждаше много по-различно. И тя: как по-различно? Изглеждаше много красива. О, искаш ли да ти покажа? Аз просто си отделих красотата. А, не може да бъде. Е, къде е тая красота? И му казал да надникна в гърнетата. И той какво видял? Видял течната и красота, която си отделил. Която била момичето взело пургативи. Разхладителни. Обръщала, имала разстройство и всичко това го събрала в гърнетата. Всичко, което се отделило от тялото. Така си отделила красотата и му показала различни субстанции, такива събрани. Когато повръщаш, ходиш до разстройство, какво се събира? Не са много привлекателни. Те са течни. Течни субстанции. Течната красота. И така младежа разбрала. Ти си научил урок. За момент. Не знаем после какво случва, но поне за момент е разбрал, че е бил привлечен от нещо имагинерно. Въображаем красотата. Затова не се напомня тези истории, но въпреки това, нали, или се казва, тялото е една турба с малко коса отгоре. Дори Рукмини говори за това. Когато Кришна се шегува с нея, казва: аз не те заслужавам всъщност. Не съм от твоето ниво. Не съм от твоето потекло. Кой съм аз? Нямам качества. Но още не е късно. Може да отидеш при истински мъже. Кшатри. И тя почва да описва кои са истинските мъже. Турба с кокали и всякакви неприятни субстанции, обаче един мустак. И така. И за мъжете, и за жените има такова описание в Шаста. Турба с кокали, течна красота. И Бхактивиде Пурнамарач разказва, когато си говорили с времето, като били брамачари и видели красиво момиче и си казали: о, това е само турба с кости. Кожа малко костно отгоре. И неговият приятел казал: така е, ама всичко си е на мястото. Всички елементи са на мястото. Знаем, че е турба, ама много точно са на мястото. Така че да, знаем, че е временно всичко, обаче. Да, де, но за момента, за момента ни се иска тая красота. Така ни привлича, затова тук коментар е: не трябва да се оставяме да бъдем грубо измамени от илюзията по този начин. Трябва постоянно да сме на штрек и да анализираме какво всъщност става.
кой е, кои сме ние. Но това е проблема, че дори да го анализираме и разбираме, умът ни е слаб. Интелигентността казва. Това е така. Това е течната кръст. Да, не, ама. Ума, ама. Винаги има ама. Ама си е на мястото. Това не е проблема. Нямаме тази духовна сила, която се възпитава от най-ранна възраст. И не, че май не привлича и не работи, обаче умът е силен. Интелигентността е сила. И дори да има естествено привличане, човек не прави глупости. Прабхупад казва, когато бяхме студенти и виждахме красиви момичета на улицата, не означава, че не бяхме привлечени. Бяхме и си говорихме, обаче нищо не правихме. Докато в днешно време, дори да знаем кое е правилното поведение, кое е културното поведение на цивилизовани, възпитани хора, въпреки това, дори да знаем, пак действаме поради слабост на ума. А какво да говорим, че е всъщност това знание, вече възпитание и култура са учити загубени. И с това Прабхупад казва, целта на това революционно движение за Кришна съзнание, да даде на хората знание и практика и култура, как да го приложат и да се издигне от това, тази цивилизовано човешко поведение, в което тези импулси на ума и сетивата са обуздани, както в предния текст беше обяснено. Помниш ли какво сравнение беше дадено? Обуздава. Думата обуздава ума. Откъде его обуздава? От яздя. Яздя коня върху какво? Върху седло. Помниш ли? Седло. Сети се как. Знаеш какво е седло. Този опитният ездач какво прави? Каза Кришна. И нали кажа, че си яздил. Ама ти си яздил някакви много питомни кончета малки. И те са така научени. Само лекичко да подскачат. Но тук Кришна казва необуздания кон. Необузнал означава просто е див. И както си тича изведнъж, решава, че нещо полудява и почва да цвили, да рита назад, напред. И какво прави задача? Имал си такъв. Аз съм се качвам. Значи си много опитен. Значи знаеш какво представлява необуздания ум. Искаше да се почеше и падне. С раницата и тача. Ага, значи не си бил ти потърпевши, но си видял други как падат. Ага, и заедно сте паднали. Окей. Така е. Но това е било невинно. Само искал се почеше и паднал. А ако полудей, както прави умът ни, какво прави опитния ездач? При положение? Колко ги дърпа? Не твърде много. Не дърпа изведнъж. Бавно, постепенно. И наблюдава. Понякога и оставя. Помалко оставя го от време на време. И го наблюдава. Така че има си стратегия с това. Но тук Кришна казва, докато човек не достигне нивото на удовлетворение в Кришна съзнание, тогава трябва да бъде потопен в санкхиена, в аналитичното изучаване на бхавана, материалните елементи. Последното изречение от коментара. Този, който се опитва да експлоатира материалната енергия, съсипва духовния си живот и изпитва разнообразни страдания. Двадесет и трети текст. Нирвинасия. Този, който е отвратен от иллюзорната природа на материалния свят. Любимата дума на Милена. Да. Нирвинасия. Отвратеният. Вирактасия и този, и поради това е отречен или непривързан. Значи, виракти
непревързаността следва от отблъскването и от отвръщението към материалния свят. След като сме били дълго време грубо мамени, в един момент почваме да се усещаме и се отвръщаваме от цялата игра на Майя. И се казваме, стига. Достатъчно. На английски, както се казва, enough is enough. Достатъчно е достатъчно. Стига вече. Тогава се развива виракция. Непривързаност. Отвръщение. Пурушася на такава личност укта ведина. Този, който е насочен от наставленията на духовния учител. Мана ума. Тяджати. Изоставя. Дуратням. Фалшивото отъждествяване с материалното тяло и ума. Чинтетася. На това, което е съзерцавано. Аночинтая. Чрез постоянен анализ. Превод. Когато една личност е отвратена от временната илюзорна природа на този свят и поради това непривързана към него, сум, насочен от наставленията на духовния учител, счита отново или разсъждава отново и отново върху природата на този свят и в крайна сметка изоставя фалшивото отъждествяване с материята. Значи каква е последователността? Първо, отвратеност от времената илюзорна природа на света. От времената илюзорна природа на света. А не от самия свят, по принцип. От илюзията. От грубата измама. От това е отвращението. А не от енергията на Кришна. Само по себе си, от света. И непривързаността към света идва от това, че това, което ни се предлага, е груба иллюзия. И затова сме. Затова идва непривързаност. Както човек, след като се опари, не иска повече да се пари. Това е непривързаност. Не иска пак да посяга. Както малкия. Не си играл с това. Натиснал горещата вода и се опарил. И от тук нататък, като ви нещо свързано с горещина или огън, казва, пари. Това вече непривързаност, поради отблъскване от опит. Така и ние би трябвало да се вразумим след опарване, но така е устроена Майя, че въпреки, че сме се опарили, пак се слагаме ръката в огъня. Просто сме неудържимо привлечени от огъня. Друг пример, който ще аз страдава е луците и пеперудите, които виждат светлината, както се привличат от светлина по принцип. И влитат в огъня и изгарят от привличането си към огъня. Пояснение. Макар да е трудно да се владее умът, чрез постоянна практика ума може да бъде удохотворен в Кришна съзнание. Искреният ученик постоянно помни наставленията на своя духовен учител и затова се изправя отново и отново пред истината или очевидната истина, че материалният свят не е крайната реалност. Чрез непривързаност и постоянство, ума постоянно изоставя склонността към сетивно наслаждение. Така илюзията отхлабва своята примка за искреният Кришна осъзнат предан. Почва да се отхлабва примката постепенно. И може да си поеме дъх. Нали? Постепенно пречистеният ум напълно изоставя измамното отъждествяване с този свят и насочва вниманието към духовното равнище. Тогава човек е смятан за съвършен в йога системата. Или постигнал съвършенство в системата на йога. Как става това? Ума кога достига това първоначално отхлабване и после вече пренасочване и достигане на съвършенство? Кои са двата елемента, които бяха казани тук? Чрез
непривързаност и постоянство. Непривързаност и постоянство. Ума постепенно изостава. Това е което Кришна казва. Абияса, вайрагия. Непривързаност и практика. Постоянство в практиката. Това е директно отговор на въпроса на Арджуна. Как е възможно да бъде обознавана чрез непривързаност и постоянство? Коментари, впечатление, въпроси. Как се обознава дивия кон? Помниш? Как е възможна непривързаност? Как е възможна непривързаност? Как? Току-що почерпваме. Чрез отвращение. Това е първата стъпка. Човек аналитично да изучава това Кришна казва. Докато не достигне духовното удовлетворение или парамдръщва, трябва да изучава и да използва интелигентността си, за да има начален тласък, който да го потикне да извърши духовна практика. Няма как да започнеш да практикуваш някаква духовна практика, ако нямаш такъв начален импулс. Няма как без духовна практика да постигнеш истинско отвращение, по-скоро истинска непривързаност, истинско нежелание за въвличане. Разбира се, думата е силно отвращение, нервинна, но всъщност тя означава безинтерес, липса на интереси, а не омраза, ние обикновено свързваме отвращението с някаква доста негативна емоция, но тук в случая тя е неутрална, не че намразваме света, по-скоро губим интерес. Не видно. И сме, виждаме колко е незначително. Туча. Нещо много дребно и незначително. Много нищожно. И затова сме чрез анализ, чрез слушане от шастра, човек се казва да. Това не е разумно да се фърлям в огъня. Опасно е. Това е за това отвращение. Някой път шастра използва и по-силни думи, но те повече се отнасят до когато човек е действително на духовно ниво и изпитва виш вкус. Когато си мисли за такова нише материално привличане, може да потрепери от погнуса. Или другото потреперване, което Кришна препоръчва, беше от какво? От страх. От страх. Това също е авторитет. Виждайки, нали, как мае. Илюзията е огромна паст. Остатък. Не поглъща. Човек трябва да потреперва от страх. И от погнуса. Това е материален свят. Не е приятно. Стига да го види. Затова, обаче, Кришна казва, постоянен анализ. Отново и отново. Да анализира. Но в днешно време няма време. Нямаме време за това. Имаме екрани. Кога да мислиш? Да анализираш. Затова се изисква спокойствие, някакво време, съзерцание. Да седнеш да мислиш за истините в живота. Сега няма време. Трябва да гледаме какво става и да цъкаме. Залепим екранчетата до лицето си. Това е. Там е истината. И там постоянно нещо ни присвятка и ни примигва и ни някакви пръщчета, лайкчета, сърчица мигат и с това ни усещаме нещо, че се случва. Малко импулси, малко допамин се качва от това, че нещо преживяваме с тези екранчета, като имаме истински дълбоки взаимоотношения. И всичко е така изчислено да призвика такива импулсчета на допамин. За да продължаваме и не ги пускаме екранчетата, като залепени ставаме. Как да мислим? Как да правим анализ? Кафе от пушчета. Банджари пушчета. Импулс, импулс, значи подтик. Желание. Искаш. Както брат ти.
Казва, ам, това искам. Ако не мога да дадеш, веднага почва да пише или нещо друго, почва да го дърпа. На момента. Докато дърпа едно, после вижда друго и изведнъж импулса, желанието го потихва. Искам и това. През цялото време само искам. И ако не стане, какво правим? Кажи. Какво прави, ако не се получи това, което се иска? А преди да зареде? Има писък. Силен писък, който се чува в цялата сграда. На третия етаж, дори в съседните къщи. Така обозначава желанието. Че трябва да бъде изпълнено на мига. И е, че ако и писъка не бъде прият, тогава плач. И предизвикване на съжаление. О, добре. Ето ти. Само не бяха. Ти така ли правиш? Не, разбира се, защото си вече голям. Други коментари? Просилите и пресъдатно са ми корени са. Удовлетворение. Удовлетвореност. Яятма супрасиде ти. Пълно удовлетворение за душата, да. Не за сетивото, което ни подлъгва. Не за ума, за душата. Яятма супрасиде ти. Кога е възможно само? Яятма супрасиде ти. Единствено... Това го знам тази. А? Кажи го? Знам го. Да, кажи го. Харе нама, Ива Кейла, Калао Насти, Ева Насти, Ева Гатир Анята. Добре. И издиша, че в каждо е с нолодове, дълз нолодове, а в сервилешен, на дърден, черти и ходене, чанците ходене, а бъде. Вау. А на български може да го кажа? Не. Защо? Тази епоха на Кали няма друг начин. Няма друг начин. Освен повтарянето на святото име. На святото име. Нама, Ева. Наистина няма друг начин. Кевала, само това е начин. Ама това е друг стих, аз казвах. Един друг от Багава там. Яятма супрасидете. Само когато слушаме. Когато сме потопени в... Това беше в другия стих. Не го помниш ли? Да. Само, че не мога да. Иначе се самозаблуждаваме, че ще получим удовлетворение някакво и нещо получаваме. Иначе Майя няма да работи, тя не дава винаги малко по една капчица. Ние сме в пустинята и вече умираме от жажда и Майя ни пуска една капчица. Тън! И когато капне, има надежда. Може да бъде удовлетворени някакви. Тези капчици, които получаваме, материалните взаимоотношения и преживявания, ни дават надежда, че още малко и ще го достигна това удовлетворение и щастие. Малко ми остава. Само да подредя това, така и така. Така и тези, и онези, и другите. Така ще ги подредя. Детето ми ще ме слуша и не бъде да прави глупости. Ще се държи както трябва. И така, жена ми или мъжа ми също са идеални на всяко отношение. И така нататък. В работата ми всички ще ме уважават, ще ме слушат и ще се отнасят с мен, както трябва, подобава. И ще имам достатъчно от всичко. Само още малко като поработя върху тези неща и ще направя всичко съвършено. И така ще бъда напълно удовлетворен. Е, сега, вярно, че няма неизбежно да се разболявам и да остарявам, но и с това ще се справя. Много скоро ще решим и този проблем. Проблема с... Ще обърнем процеса на стареене на тялото. Или най-малко. Ай да не го обърнем, да тръгваме да се помладяваме, но поне ще го спрем. Или ако не го спрем, много скоро ще може да си даунлоуднем. Да си свалим съзнанието на хард диск.
и да го качим в някакво друго тяло или някъде другаде. И така ще продължим. Аз ще продължа в, в моята сфера, в моето царство. Да се наслаждавам. Това е идеята за съзнанието. Съвкупност от, от усещания, които преживяват. И наистина това е идеята на шастра. Йога сутрите специално наричат не атма а себето или аза, не атма наблюдателя. Дръжте. Той, който преживява и наблюдава отвъд. И ние само се опитваме да борим се. Защото е и този, който изпитва и който се наслаждава. Това е всъщност душата ни, себето. Обаче с материално няма как да стане. Каквото и материално да предложим на душата, няма. Няма никакъв шанс. Защото не е естествено. И е времен, Кришна казва. Мъдрите не се интересуват от това, което има начало и край. Нали така? Нямат интерес. Добре, нещо друго. Утре продължаваме с стих за йога. Шрила Прабхупада ки. Чао.